Глава 49. И Яков повика синовете си и им каза: елате при мене, за да ви разкрия какво ще се случи с вас занапред. Съберете се и послушайте вие, синове на Яков, чуйте баща си Израил. Рувиме, първородни сине мой, ти си моя сила и начало на мъжествеността ми, първи по достоинство и могъщество. Ти си като бушуващ порой, но няма да имаш преднина пред другите, защото легна в леглото на баща си и го оскверни. Симеон и Левий са братя. Мечовете им са смъртоносни оръжия. Не искам да съм между тях, когато решават нещо, и не желая да участвам в техните събирания, защото когато се разгневят, могат да убият човек и да осъкатят животно. Проклет да е гневът им, защото е жесток, и яростта им, защото е свирепа. Ще ги разделя сред потомците на Яков и ще ги пръсна из Израил. Юда, твоите братя те възхваляват. Ще побеждаваш враговете си и ще ги завладяваш, а бащините ти синове ще ти се покланят. Юда е млад лъв. От плячка сит се оттегляш, сине мой. Доволен се е свил като лъвица се е сгушил. Кой ще посмее да го обезпокои? Скиптерът не ще се отнеме от Юда, и жезълът ще стои здраво между нозете му, докато не дойде този, комуто те принадлежат. На него ще се подчинят народите. Той връзва за лоза своя осел и за най-добрата лоза в лозето малкото на ослицата си. Във вино пере дрехата си и в гроздов сок облеклото си. Очите му блестят от вино и зъбите му са бели от мляко. Заволон ще живее при морския бряг, близо до корабно пристанище, и ще граничи с Сидон. Исахар е кокалест осел, легнал след кошари. И видя той, че мястото за почивка е добро и земята е хубава. Преви гръб да носи товар и заработи ангария. Дан ще бъде единствен от Израилевите племена, който ще съди народа си. Дан ще бъде като змия на пътя и пепелянка на пътека, която кълве коня по крака, за да падне ездачът му. На твоята помощ се надявам, Господи. Гад ще го нападат пълчища, а той ще ги преследва по петите им. Хлебът на Асир е тлъст. Той ще доставя вкусни ястия за царя. Нефталим е като бърза кошута. Той умее да говори красиво. Йосиф е филис на плодоносно дърво, издънка на полезно дърво, което расте до вода, и клоните му се извисяват над оградата. Огорчаваха го и стреляха по него, и войни връждуваха срещу него, но лъкът му остана здрав, и несъкрушима е силата на ръцете му, подкрепена чрез ръцете на силния на Яков, на пастира и скалата на Израил, на Бога на предците, който да ти помогне, и на Всемогъщия, който да те благослови с дъжд от небесата и с водните потоци на бездната, да те дари с многоброен добитък и многолюдно потомство. Благословът на баща ти е по-ценен от благословиите на старите планини и желаните красоти на вечните хълмове. Нека всички тези благословии да бъдат на главата на Йосиф, над избрания между братята си. Вениамин е хищен вълк. Сутрин яде оловеното, а вечер дели плячката. Това са всички 12 племена на Израил, и това им каза техният баща. Благослови ги, всеки с благословията, която заслужаваше. И заповяда им още: прибирам се при народа си. Погребете ме при моите отци в пещерата, която е в нивата на Хета Ефрон, в пещерата, която е в Ханаан, в полето Махпела пред Мамре. Тази пещера Авраам беше купил за собствено гробище от Хета Ефрон. Там погребаха Авраам и жена му Сара, Исаак и Ревека, а аз погребах Лия. Този имот и пещерата в него е купен от хетите. Като завърши Яков с завещанието към синовете си, издъхна и се прибра при отците си.